Моля ви, помогнете ни. Моля ви. Помогнете ни. Моля ви. Как да ви помогнем? Кажете ни, кои сте вие. Моля ви, помогнете ни. Помогнете ни. Моля ви. Моля ви. Сигурно не могат да ни чуят. Моля ви, ще ни помогнете ли? Помогнете ни. Моля ви. Деца, проблем ли има с диноактиваторите? Татко, те говорят с нас. Искаш да си властелин на динозаврите? Давай, ти си на ход. Властелин на динозаврите ще станеш. Давай, ти си на ход. Дръж здраво картите в ръка. Динозаврите командваш ти така. Пазете се, идва Дино отборът. Заедно със своите динозаври готов е за нова борба. Внимавайте, сред вас са те сега. Във времето напред-назад пътуват те от град на град. Невиждани фосили оживяват. Един само ще ги управлява. Искаш да си властелин на динозаврите? Давай, ти си на ход. Властелин на динозаврите ще бъдеш. Давай, ти си на ход. Властелинът на динозаврите. Битката при пирамидите. Молят ви за помощ? Да. Дали динозаврите не се опитват да се свържат с нас през камъка? Напълно възможно е. Може да искат да ги защитите от отряд Алфа, който срещнахте. Чудя се, кои ли са те? И аз. Без причина насъскаха Ти-рекс срещу Чомп и когато той удари Ти-рекс, с електрически заряд се превърна в карта. Това няма никакъв смисъл. Обзалагам се, че и те са намерили камъни. Да, сигурно. Зои, трябваше да се обадиш преди да си дойдеш. Забравих. Няма нищо. Доктор Тейлор, доктор Оуен ви търси по телефона. Баща ми? Винаги си губя телефона. Здравейте, доктор Оуен. Открихте ли нещо ново? Намерих тираничен завър. Динозавира му джега. Динозавърски шеги. Защо динозаврите са измрели? Защото никога сапун не са видели. Ясно. Измрели, видели, миризливи динозаври. Още е смешно. Имам новини за картите, за които ми каза. Така ли? Намерихме още карти. Какво? Обаждам се от находище на динозаври в Алберта в Канада. Натъкнахме се на няколко фосила и артефакта, но открихме и още две карти. Вижте ги. Карнотавър. Парасауролафус. На картата на Карнотавъра има вятър. А на картата на Парасауролафус трева. Рекс, ти ли си, синко? Тук съм през цялото време. Надявам се, че се държиш прилично в семейство Тейлър. Трябва ли да ти обяснявам пак? Не, държа се добре. Можеш ли да ни изпратиш картите? Разбира се. Ще ги пратя тази вечер до лабораторията и ще пристигнат утре сутрин. Нямам търпение да чуя анализите ви, доктор Тейлър. С радост ще ви ги дам, доктор Оуен. Благодаря, че се грижите за Рекс. Рекс, имаш късмет, че ще помагаш на доктор Тейлър. Ще научиш много от него, затова го слушай и работи усърдно. Добре. Трябва да се връщам при разкопките, но още сега ще ви пратя картите. Обадете се, ако ви трябвам. Благодаря. Стига, Чомп, не ме хапи! Картите съвпадат с символите на камъните ни. Значи, утре с теб ще имаме динозаври. Супер! Дена моят да е сладък. А аз? Ако някой трябва да получи динозавър, това съм аз. И аз искам камък. Татко! Камъните са избрали Макс и останалите, защото те са ги докоснали първи. Успокойте се. Да, добре. Какви са тези големи книги? Наръчници за диноактиваторите. Наистина ли ни трябват? Да. Предавам се! Ще ви помогнат, когато използвате картите и имате отделение за камъни и допълнителни карти. Доста се потрудих, за това ги прочетете целите. Това ще ни отнеме една година. Не виждам проблем. Не можете ли с татко да ни покажете как работят? Ти може да искаш цял живот да си над книгите, но някои искат и да се забавляват. Защо не опиташ и ти?
Какво става, татко? Ти каза, че няма да казваме на никого за чомп, картите и всичко останало. Да не би да си променил решението или да си казал на учените по целия свят. Спокойно, освен нас, само доктор Оуен знае. Той ми е колега, все пак, и съм научил много от него. Реших, че ще може да ни помогне със случая. Забравяш нещо. Има и други, които знаят за него. Кои? Не помниш ли? Отряд Алфа. Немислима! Немислима! Как така тези досадни деца са докопали картите ми? И защо вие тримата не ми ги върнахте? Дядо, напрежението е твърде високо. Права е, заради начина по който конструирахме машината, тя може да гръмне. Има още един проблем. Глупаци, мислите, че това е шега? Картите са моя запазена марка. Когато ги завърша, ще им дам да разберат на тези деца веднъж завинаги. След като специалният ми отряд от професионалисти не се справи, сам ще се оправя. Добре, дядо. Трябва да се връщам към домашните си. И аз. Мисля, че Сет ме вика. Мисля, че майка ми ме вика. Мисля, че природата ме вика. Не мърдите! Няма да ви пуснат, докато не завърша изобретението си. Слушаме. Това ще стане всеки момент. Трябва да поговорим насаме, доктор Зи. Искам да почистите тази бъркотия или ще останете без вечеря. Сигнал от Алфа търсенето. Доктор Зи, никакви играчки на масата. Знам, но не мога да ям в такъв момент. Локализирах една от липсващите карти. Урсула, Зандър и Ед. Готови за мисията за заловене. Слушаме. Никаква мисия. Няма да ходите никъде преди да сте си изяли всичко. Добре. И не си мислете, че можете да заблудите някого. Виждам, че сте скрили зеленчуците под чинията си. Те не са мои, на Еца. Не съм ви питала. Доктор Тейлор, знаете ли кога ще пристигнат картите? Що ти каза, че ще ги изпрати с експресна поръчка, което значи, че ще бъда тук в 7:12 утре сутрин. Нямам търпение. Скоро ще си имам мой приятел. Какъв е този приятел? Ами, Рекс иска да си вземе куче като чомп. Нали, Рекс? Да, е, може би. Значи ще имаме две кучета. И помни, че ти ще се грижи за тях. Да знам! Не мога да повярвам, Макс изял си всичките си чушки и моркови. Да, този път зеленчуците са много вкусни, мамо. Бих искал още, ако може. Подай ми броколите, моля. Господи! Никакви телефони на масата. Това е Зои. Ще се обадя от тук. Какво има, Зои? Пусни новините! Размърдай се! Не стой така, Макс! Новините? Нов динозавър! Този път е спинозавър! Получихме материал от известните пирамиди в Гиза, Египет, където по-рано днес се е появил истински динозавър. Не! В Египет? Каква е тази светлина? Стотици туристи бяха принудени да напуснат мястото, но за щастие няма сведения за ранени. Време е за реклами. Няма полети до утре вечерта. Не мога да повярвам. Помогнете ми. Трябва веднага да отида в Египет. В наръчника за динозаври не пише ли нещо за светкавици като тази? Да разбирам ли, че не сте го чели? Аз го прочетох. Как? Сигурно си пропуснал средата и си прочел само края. Не е вярно. Аз знам как. Повечето страници са празни. Защо е така, Рис? Има много неща за картите, които те първа ще разберем. Ще добавяме всяко ново откритие в наръчниците, за да са подробни. Ще имаш доста работа. Това е интересно. Диноактиваторът е синхронизиран с картата. Погледнете, Египет свети!
Там се е появил и спинозавърът. Светлината е знак за появата на динозавър. Точно така. Това е пич! Само това ще е! Татко, по-добре престани да гледаш музикални предавания. Сега какво? Очевидно не можем да направим нищо от тук. Това е странно. Кое? Линиите свързват диноактиваторите с местоположението на динозаврите. Възможно ли е? Намерих го! Намерих камъка вода! Не е достатъчно. Къде е динозавърът? Къде би се скрил един динозавър? Тери, готов ли си? Помниш ли какво си говорихме? Ето го! Не бъди такъв инат! Хайде, излез от там! Можеш, Тери! Хвани спинозавъра! Наистина ли можеш да ни телепортираш при динозаврите? Комбинирах проследяващата и пренасяща функции. Трябва да ги тестваме. Има ли опасност? Не предполагам. Това е цялата машина. Само натиснете бутона и ще се пренесете в Египет. Трябва да дойда с вас. Аз съм палеонтолог. Ще имате нужда от специалист по динозаврите. Супер, да тръгваме. Да. Ей! Макс го няма! Работи само с Макс и Чомп. Забележка. Само хора с динозавър и камък могат да бъдат пренасяни. Аз исках да отида! И тиранозавърът е тук! Виж, Чомп, карта на спинозавър. Това не е твое. Мисията е изпълнена. Време е за отмъщението. Давайте, рихвани ги. Готов ли си, Чомп? Давай! Дино атака! Давай, трицератопс! Давай, пипнахме ги! Давай, Чомп! О, не! О, не! Ставай! Хайде, можеш, Чомп! О, да! Електрически заряд! Внимавай, подлецът пак използва динокарта. Какво? Не забравяй какво стана последния път. Почти ни победи с този ход. Колко ме е страх. Не, и аз имам карта. Давай! Урсула, не! Не можеш да правиш това тук. Не, картата ми! Оле-ле! Чомп, не! Какво да правя? Рекс! Зои! Зои, готова ли си? Готова! Дино атака! Давай, Карно Тавър! Yeah.
Чомп! О, не! Чомп е ранен! Спокойно, това ще му помогне! Природен дар! Съвземи се, Чомп! Страхотно! Какво е това? Една от нейните дино карти! Беше супер! Макс! Да! Да използваме заедно картите си и да приключваме! Какво? И ти ли имаш дино карта? Да! Циклон! Електрически заряд! Кой е най-добрият сега? Мой Тери загуби, но е мой. Вижте кой е тук, старата дама. Какво каза? Чуй ме сега. Трябва да научиш разликата между стара и опитна. Извинявай, помислила съм, че са едно и също нещо. Така ли? Е, разликата е огромна. Бъди сигурна, че следващия път ще ти я разясня. А сега отряд Алфа трябва да тръгва. Тръгвай! Къде отиваме? В погрешна посока. Объркахме пътя за връщане. Стават все по-странни. Да ви запозная ли с Сото? Името е идеално, защото означава номер едно и е първият ми динозавър. А това е Парис. Какво означава? Тя е Паразауролафус, но Парис звучи по-добре. Харесва ли ти? Супер! А това е Чомп. Заедно ще сме страхотен екип. За малко да забравя. Не знам как да се приберем. Според наръчника, трябва да настроим диноактиваторите за връщане и ще се приберем. Можете ли да повярвате? Наистина сме в Египет. Хей, хрумна ми страхотна идея. Как така ще останете още една седмица? Ами, никой от нас не е бил в Египет до сега. И ще останем и ще разгледаме забележителностите. Чао! Чакайте. Нека да се забавляват. Опасявам се, че не разбират опасността. Картите с динозаври са разпръснати из целия свят. Те трябва да ги открият. С всяка намерена карта спасяваме един динозавър. Дай им време. Ако аз бях в Египет, щях да отида да видя детския си идол. Цар Тут. Обичах да се увивам с бинт. Да, успях. Получи се. Завърших динокартата. А? Къде са всички? Готова ли е, дядо? Точно така, деца. Впечатляващо, нали? Сега трябва да съберем всички карти и да построя непобедимо динозавърско царство. Унези тримата още ли не са се върнали от Египет? Не, сигурно още се забавляват. Не ни остане в пустинята! Добре, че я взехме под наем. Добре, за теб. Аз ще платя камилата. Върни се тук. Хайде!